Така. Аз съм Хари Потър, мистер Фродо. Отпреди вървят моите спътници, те са двама хобита, нищо, че аз съм най-ниския от тях, няма проблеми. Така, сега гледай, вървим в тъмната гора, Гандалф си вие, чакаме и него. Алора, прего, йо, тенго, фуего, амиго. Въобще не ме беше съхрача, колкото искам, те с малко ще ме изпукат орките. Слушай, дърветата, виж ги сега тия корени, с малко ще нападнат, майко. Така, орките сега там горе от калите се подават. Не знаеш как я за тия кучета. Отиваме в Мордор. Смигъл, сега се подава и вика My precious. Ужас. Чай са. Must take it from us. Ужас. Дай са. Дай маняк. Рампо първа коси вместо соболка. Те раше, що наскача леко караша. Бягай, маняк. Дай. Орките идват, брат, тръгвай. Слушай. Ай сега гледам. Моето видео. Моето стерео с моето видео. Гледаме и стерео. Джано Химедро. Ние сме едни наркомани в гората без нож. Аз съм Леонардо Ди Каприо, къде е бая Меца.